Разбира се, че този момент е много изнервещ. Знам какво става и тази тишина в залата ми е много позната. Трябва да кажа, че журито се чувстваше много щастливо да оценява толкова добре подготвени хорове. Беше истинско удоволствие за нас, беше чест за нас да бъдем вашето жури. Благодарим ви за музиката на всички. Но след дълга дискусия и след сериозни, с поставянето на много сериозни професионални аргументи, журито реши да присъди гран-при на детски хор «Бодра песен». The jury has decided the grand prize to be given to Children's Choir Bodra Pesem, Schumann, Bulgaria, conductor Denica Uzunova.